Добър ден на всички! С удоволствие и гордост ще открия 10-то юбилейно издание на Европейския месец по киберсигурност. В ерата на цифровизация и хоризонта за дигитално бъдеще на все повече нива, ние, държавната администрация и всички държавни институции, бизнесът и не на последно място гражданите, където е нашия фокус, сме задължени да отделяме все повече внимание на личната и институционалната си киберсигурност. Ролята на държавата в тази връзка е особено важна, тъй като прогресът предполага и защита, която е насочена към най-уязвимите, защото знаем, че атаките в интернет не познават граници и нямат социална ориентираност. В това издание на Европейския месец на киберсигурността България ще се включи и по уникален начин, тъй като за първи път в Европа, повтарям, за първи път в Европа, ще бъде издадена и валидирана марка на тема киберсигурност. Така че още един начин, по който да засвидетелстваме нашата ангажираност към темата. Благодаря. През последната година принципите, на които, върху които са изградени нашите както архитектури за сигурност и които много хора смятаха за ненарушими, всъщност се променят все повече спрямо реалността, в която живеем. Трябва да бъдем много внимателни, да не попадаме в капана на прибързани действия или пък прекалено тълкуване, но също така не трябва да бъдем неподготвени. Именно заради това, не само в рамките на месеца на киберсигурност, цел на Министерството на електронно управление е да гарантира и да подпомага киберсигурността както на икономиката, така и на държавната администрация. За целта трябва да сме подготвени, да имаме устойчиви процеси и възможност за реакция при инциденти. Редица европейски държави бяха засегнати от поредица от широкомащабни кибератаки. Като пример може да дадем ирландската здравна система, която беше парализирана от кибератака. Също така ransomware атака срещу софтуерна компания в Швеция, която последствията от нея всъщност доведаха до затваряне на цяла верига супермаркети. Също така много атаки към доставчици на петрол, например в Белгия, Нидерландия и Германия. В България може да дадем пример последен с български пощи, но има много по-малки атаки, които се случват ежедневно и за които даже не разбираме. Тъй като и Европейският съюз е изграден върху единен пазар, където всичко е все повече взаимосвързано и ще бъде все повече взаимосвързано благодарение на цифровата трансформация, всъщност това означава, че една кибератака, която уязви инфраструктурата, тя ще няма само да прекъсне мрежата, но ще изложи и върху директен риск здравето и живота на гражданите. Заради това, това, което правим, е всъщност да чрез информационна кампания да покажем какво трябва да се случва. На първо място готовност, т.е. трябва да сме готови да защитим най-ключовите сектори. В случая това, което ще се случва и в рамките на месеца на киберсигурността, да се правят обучения допълнителни както за представители на държавната администрация, така и за представители на бизнеса и за гражданите. Също така устойчивост, тъй като гарантирането на дизайна на всякакви продукти за сигурност и за киберсигурност трябва да има общи стандарти. Това се включва и това е амбицията всъщност на закона за киберустойчивостта, който предстои да бъде въведен в рамките на целия Европейски съюз. И накрая реакция. Институциите трябва да могат да реагират адекватно и координирано на всякакъв вид атаки и заплахи. Тук се включва както Националния център по киберсигурност, който ще чувате се по-често през рамките на месеца на киберсигурност, но също така и колегите от службите, с които се работи активно по превенция и разкриване на всякакъв вид киберпрестъпления. Така че има
доста неща, които ще се случват, които се случват. Работиме и с колегите от ЕНИСА, Европейско равнище активно. Тепърва ще има информация и за това. Очаквайте много интересни неща през месеца на киберсигурността.